разликата най-общо казано между двата договора е това, че при трудовия договор лицата работят при определени от работодателя условия. Т.е. те са зависими от работодателя си, длъжни са да спазват определен трудов ред. Докато при гражданските договори уговорката там е за някакъв резултат от труда на лицето. Условно гражданските договори могат да бъдат два вида. Това са договор за изработка и договор за поръчка или услуга. Каква е разликата между двата? Гражданският договор за изработка, двете страни, възложител и изпълнител, договарят изпълнителя да изработи нещо, най-често с материали на изпълнителя. Докато договора за услуга, там нямаме материали, там имаме предварително изготвено задание и изпълнителът трябва да свърши някаква определена работа, естествено за определен период. Сега, още нещо за гражданските договори по същество, те са кратковременни. Тоест, един граждански договор не може да бъде безсрочен. Той се сключва за свършването на определена работа или за изработването на определено изделие или продукт. Така, каква е формата на гражданския договор? Тъй като гражданските договори се сключват на основание Закона за задълженията и договорите, в ЗЗД обаче няма изрично изискване за форма на този граждански договор. Тоест, той може да бъде и устен на практика. Самия данък се посочва в част 4 деклариране на дължимия данък в колона 3, където се посочва данъка от платеца на дохода. Данъка, който е удържан от платеца на дохода и той е задължен да го внесе. Съответно е задължен и да го декларира. Въпреки всичко, имайте го предвид, че от тук нататък при изплащането на доходите може и да не издавате служебните бележки и да ги издадете веднъж годишно до 15 април на следващата календарна година.